И още за парите ни. Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди цената на природния газ за месец август в размер на 39,43 евро за мегаватт час, без цени за достъп, пренос, акциз и ДДС. На тази цена Булгаргаз ЕАД ще продава природен газ на крайните снабдители и на лица, на които е издадена лицензия за производство и пренос на топлинна енергия. Увеличението на цената с 4,5% беше поискано от Булгаргаз поради нов източник на доставката.